Искам да кажа следното, тъй като съгласно член 45, алинея 7 от Закона за местно самоуправление и местна администрация, при върнат акт за ново обсъждане, какъвто ние имам от 18.7, аз имам 14-дневен срок да свикам Общинския съвет и то да разгледа това връщане. Този срок е спазен, заседанието е свикано по надлежния ред с абсолютно всички реквизити. Също така, част от колегите изказаха, че незаконосъобразно съм свикал комисиите, които трябва да разгледат този върнат акт. Член 48, алинея 4 от правилника за управление на Общинския съвет ми дава възможност при извънредни заседания на комисиите те да бъдат свикани или от председателите на комисии, или от една трета от общинските съветници, или от председателя на Столичния общински съвет. Аз съм спазил всяка една буква на закона. Оттам нататък това, че колегите са преценили да не присъстват на заседанието, си абсолютно тяхно решение. Всъщност те се аргументират с това, че областният управител отхвърли това писмо, което кмета Васил Терзиев беше писал до областния управител. Областният управител е издал заповед, която вече е обжалвана, но тя не е влезла в сила, така че ние нямаме акт на областния управител влязъл в сила. Ако не бях свикал извънредното заседание, щях аз да съм в нарушение на член 45, алинея 5 от ЗМСМА. Само